Министърът на отбраната ще може да разкрива курсове по начална и специална военна подготовка към гражданските висши училища, съгласувано с ръководствата им. Участието в курсовете ще е доброволно, а тематиката им ще се определя от военния министър. Това стана възможно след приетия днес на второ четене закон за резерва на въоръжените сили. Ще има ли такова обучение в нашия град, коментира ректорът на Русенския университет, професор Христо Белоев. Когато беше на съгласуване в комисиите, дори този закон, това съгласуване съвпадна и с решението за разкриване на факултет обществено здраве и здравни грижи. Аз присъствах на това заседание през месец декември и тогава ние дадохме и становище по този проекто закон, като тогава то беше и положително, тъй като очаква се от държавните висши училища, или както вие ги наречахте граждански, тъй като има и военни, да има възможност да се води такова обучение. Те представиха вносителите и са от военните училища програми, които могат да бъдат представени в висши училища и по тях да се води обучение. Ако такива програми не бъдат представени, ние може да водим обучение чрез Центъра за продължаващо обучение. По 5 учебни часа на година ще се отделят за освояване на военната теория от деветокласниците и десетокласниците. Това ще става в часовете на класа. Българските граждани без военна подготовка, пък желаещи да получат такава, ще могат да преминат курс, организиран от Министерството на отбраната. Успешно завършилите ще полагат клетва, ще им се присвоява военно звание и ще се водят на военен отчет.